Vader in de hemel tot u, Simogust die Boze, Богдан Свято тут име Свята Троица, един Бог в Трилица, Отец, Син и Святия Дух, Отче Свати и Праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ Иисус Христос. Молим Те, Души Свати, бъди на това наше събрание, ръководи ни, насърчавай ни, утешавай ни и царявай ни, води ни, и припомняй ни всичко, що Господ Исус Христос е говорил на апостолите и на святите мъже и жени, за да можем да бъдем верни Негови последователи. Помогни ни да опазим вярата си в чистотата и пълнотата на Христовото учение, да не се отклоним нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, за да бъдат спасени душите си, душите ни, и да гледаме славата Ти, Господи Исусе, която Ти си имал преди сътворението на света. Всички събрани тук на това място, да бъдем през вечността, там с Теб и с Твоите светии, нито един да не отсъства от сватбената вечера на Агнеца Божия. Молим Те, помогни ни да опазим вярата си до край. Слава да бъде на името Ти. Господи, учи ни, ръководи ни, помагай ни, изобличавай ни, говори ни на сън в нощно видение, говори ни чрез дарбите на Духа, употребявай ни за Твоя слава, за добро на човеците и живота ни да бъде такъв, че да придобиеме спасение на душите си. Господи, ние Те молиме сега за сестра Цецка и цари краката и докосни се до нея, помилвай я, благослови я. Молиме Те за брат Николай, промисли Господи да срещне подходяща другарка в живота и благославяш семействата. Моля Те, Господи, да създадат едно здраво християнско семейство, благослови и сестрите, които са там, благослови домовете им, чадата им, внучите им, благослови сестра Галина и нейните дъщери, зетове, внуци. Молиме Те за стара Снежана, молиме Те, Господи, и за нейните дъщери, благослови ги, пази ги, помагай им. Милост, Господи, за сестра Богина, за сина й, за дъщерите й, за мъжа й, пази ги, помагай им, бъди с тях, ръководи ги. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за брат Ясен, за дома му. Благослови го, пази го, ръководи го и цари го. Милост, Господи, за сестра Русица, за Йонка, за Ангел, молиме Те, за брат Кирил, за съпругата му, за двамата му синове, молиме Те за и царение, и за освобождение на Кирил, освободи го от този напъс, от този демон на хазарт. Господи, молиме Те за сестра Иоанна, Ти знаеш проблема в нейния живот, сега минава през много тежки изпитания. Бъди с нея, проблема, който е изправен пред нея, Ти можеш да го разреши, защото си мощен и силен, да смъмри всички лукави духове, които се изпречват на пътя и благослови Кирил. Благослови го, ето идва, Господи, време за учение, затова Те молиме. Други ден, понеделник, започва училище, ученици, студенти. Господи, молиме Те да ги благословиш, ученици, да ги пазиш, да им помагаш, да не се отклоняват наляво и надясно. Благослови преподаватели, студенти, професори. Молиме Те, Господи, за
това нашите деца, българските деца и студенти да бъдат привлечени към Тебе, да промислят Министерство на просветата, за духовната просвета на тия деца и младежи, за да се спасяват душите им и те да върват към християнските добродетели. Защото виждаме, че целият свят тъне в морален разгул, а това означава загуби на човешки души, гибел на много човешки души и затова те молиме, вразуми нашите управници да помислят за вероучение в училищата и в университетите. Молиме те, Господи, да благословиш всеки един от нас, да минеш от глава на глава. Благослови брат Панчо и брат Христо, потръгавай ги. Душе святи, не допускай лъжливи откровения, да не се докосва лукавия, но това, което им даваш, да бъде от Тебе за насърчение, за поправление, за утешение и за спасение на тези, които ще дойдат, молиме Те за сестра Гинка и за нейните внуци, Свободи Димитър от всякакво демонично влияние. Молиме Те за Емилия и за Лора, благослови ги, помилвай ги, пази ги, потребявай ги. Господи, слава да бъде на името Ти, мир и радост дай на всеки един от нас. Бъди с нас сега в това наше събрание. Помагай ни, мини сега от глава на глава, допусти се до всеки един от нас. И помилвай ни, и благослови ни, и освети ни с Твоето присъствие в живота ни. Допусти ни, Господи, бъди с нас през това вечерно събрание. Благодарим Ти, че Ти ни събра на това място и всички ония, които ще дойдат. Благославяй ги. Ще има, може би, и такива, които ще дойдат с тежки проблеми, които човеците не могат да помогнат, но знаем, че Ти можеш да помогнеш и Ти мощен и силен да ги цари. Затова Те молиме, души святи, в името на Исус, и царявай, развързвай, освобождавай насилваните от дявола, връзвай зли духове и пропъждай ги от тия, които са обладали от тях. И сега, като се съединяваме с Божия Дух в името на Господ Исус Христос, заповядваме на всички зли, нечисти, магиотнически, сатарински духове да напуснат това събрание, амин, да отидат там, където Бог им е определил място, амин, да не се връщат и да обреждат друга душа. Амин. Слава да бъде на името Ти, поклонно святото Ти име, свято Тройце. Амин. За Кирил, дето обладан от хазарта. Виждам един мъж, който копае канал с мотик. Канал, тесен канал. Кабел ли ще минава, какво ще има? Ами надяваме се връзка. Господ да установи връзка с него. За децата да се помисли за вероучение, ми идва този стих. Ново вино не се налива в стари, а в нови мехове. Просто тия, които са в Министерството, учители и много други, са стари кадри от преди промените и няма да стане. За Бога всичко е възможно. Като спомена Министерството на просветата, чувам Министерството на духовната тъмнота. За съжаление, Министерството на просветата се грижи за знанието на учениците и студентите. Това няма нищо лошо, но не се грижи за духовното и за добродетелите, които трябва да имат и да се изработят душите на студенти и на ученици, а то става чрез вероучение.
то позволява. И те не могат да го разберат, защото така са научени, така са възпитани тия управници. И обаче ще продължаваме да се молим и вярваме, че Господ може да ги промени и тях, или пък да ги махне от тях и да сложи там. Бог сменя царе, Бог сваля царе, Бог поставя царе, така може да постави и министри, заместник министри, които да разберат най-после, че това е пътя за моралното опазване на децата и студентите в България. Виждаме колко пъти е слотарно това да го чуят тия управници. Най-ниската престъпност в света е в Дания. Най-ниската престъпност. Най-ниската корупция в Дания. Най-високото благоденствие в Дания. И тайната е това. Децата и студентите учат вероучение. И предмета вероучение се намира на първо место в полските дипломи. И когато един работник отиде да търси работа, работодателът погледне вероучение тройка и казва, той не мога да ме голема доверя. Вероучение 6, естествено, този човек ще бъде поставен. И по този начин моралните хора излизат напред. При нас моралните хора, понеже са вярващи, читат, че те не може да им се разчита на тях, защото те говорят истина. И може да провалят тези, които правят далавера. Един моя родина вика, вие сте ненормални вярващите. Викам, какво ви е ненормално? Какво ли е ненормално? Имам, вика, при мен е един евангелист. И аз му казвам, иди кажи на портала, че шефа го нема и той отиви и казва, шефа ме прати да ти кажа, че го нема. Ами викам, така е, друг път ще му прати, ще викам това, ти ще да кажеш да лъжа. А, как ще му прати? Защото за тях лъжата какво е? Нищо. Излизат, лъжат, мажат. Викат ме, назвал съм им камарци. Абе, стани ни кмет тук, ще си взимаш пенсията, ще взимаш 1000 лева за плата си, върти си нещото и ще обикаваш селото. И си гледаш кеф. Кво трябва да правиш? Обещавай. Кво да обещава? Всичко. Добре да и после като стана кмет и нищо не се изпълни. Кво да правя? Пак също. Какво същото? Пак обещаваш бе. Нема пари, като дават пари, ще го оправим. Не се притеснявам. Е, кой това? И лъжи. Лъжи. И затова ние ще продължаваме да се молим и да вярваме, че ще дойде времето, може да е след нас, но нашите управници ще се свестят и ще се опомнят, че трябва да има вероучение. Трябва да има вероучение. За да може българинът да се върне в некогашното си състояние на високо добродетелни хора. Тук са минали през турско време разни пътешественици и пишат хората. На Балканите съществува едно племе, което е с висок морал, добродетелно, гостоприемни. Това племе се казва българи. А сега такива ли? Дали сме същите? Ама тогава са учили вероучение в Килийни училища, не знам къде, но каква е работата сега? Свещеници, пастири, евангелисти и ние сме тия, които трябва да говорим и на малки и на големи. Така кажете една песен. Thank you.
Thank you.
18 глава от Деяния на светите апостоли. След това Павел остави Атина и дойде в Коринт. И като намери един юдей на име Акила, родом от Понт, дошъл наскоро от Италия с жена си Прискила, защото Клавдий бе заповядал да напуснат Рим всички юдеи, дойде при тях. И понеже имаше същия занаят, остане от тях и работеше, а занаятът им беше да правят шатри. И всяка събота той говореше в синагогата и убеждаваше юдеи и елени. А когато Сила и Тимотей слязоха от Македония, Павел беше от своя дух подтикнат да свидетелства пред юдеите, че Исус е Христос. Но понеже те се противяха и хулеха, той се отърси дрехите и им каза: кръвта им върху главите ви, кръвта ви върху главите ви, аз съм чист от сега, отивам при езичните. И като се тигна там, дойде в някого с име Юд, който почиташе Бога и чиято къща беше до синагогата. А Крист, началник на синагогата, повярва в Господа и целия си дом. И мнозина коринтяни, слушайки Павел, вярваха и се кръщава. И рече Господ на Павла във видение нощем: не бой се, но говори и не млъквай, защото аз съм с теб и никой не ще посегне да ти стори зло, понеже имам много народ в този град. Той остана там година и 6 месеца и получаваше Словото Божие. И когато Господ беше, и когато Галион беше проконсул на Ахая, юдеите единодушно нападнаха Павла и го отвлекоха на съдилище. Като казваха, че той придумва човеци да почитат Бога не по закона. И когато Павел щеше да заговори, Галион каза на юдеите: юдеи, да имаше някоя неправда или злодеяние лукаво, по право щях да ви изслушам. Но щом препирната е за учение и за имена, и за вашия закон, разгледайте сами, защото аз не искам да бъда седа в тия работи. И ги изпъди от съдилище. Тогава всички елени хванаха Состена, началник на синагогата, и го биха пред съдилището, а Галион и не хаеше за това. Като прекара още доста дни, Павел се прости с брата ти и отплува за Сирия, заедно с Акила и Прискила, след като си устрига главата в Кенхрея, понеже бе дал оброк. Като стигна в Ефес, остави ги там, а сам той влезе в синагогата и разискваше с юдеите. А когато те го помолиха да остане при тях по-дълго време, той се не съгласи, а се прости с тях и рече: трябва непременно да прекарам идещият празник в Йерусалим и ако ще Бог, ще се върна пак при вас. И отплува от Ефес, а Акила и Прискила останаха там. Като слезе в Кесария, ходи в Йерусалим, поздрави църквата и отиде в Антиохия. След като престоя там няколко време, излезе и обикараше редом страната Галатийска и преди утвърждаваше всички ученици. И дойде в Ефес някой си юдеин, на име Аполос, родом от Александрия, мъж красноречив и силен писарин. Той беше наставен в пътя Господен и разпален духом говореше и получаваше правилно за Господа
ако и да знаеше само за Йоанното кръщение. Той наче да говори смело в синагогата, като го чуха Акила и Прискила, прибраха го и му обясниха по-точно пътя Господен. А когато той искаше да замине за Ахая, братята се обърнаха с писмо до тамошните ученици, за да го приемат. И той, като стигна там, помогна много на повярвалите чрез благодата, защото силно изобличаваше юдеите пред цял народ, като доказваше чрез писанията, че Исус е Христос. Амин. Така, продължаваме да разглеждаме мисионерските пътешествия на апостол Павел. Виждаме, че миналия път говорихме за Атина, сега от Атина слиза в Коринт, Коринт е близо до Атина. Атина, Коринт и Хрея са в така наречена област, за която след това Аполос ще пожелая да отиде и да установи, да укрепи, да укрепи братята в Ахая, това е Южна Гърция, където апостол Павел се е семето и ние знаем по-късно, че много коринтяни, ето тук сам Святия Дух, Господ му говори, че има много хора в Коринт, които ще приемат Господ Исус Христос и ще се спасат душите им. И така Коринтската църква ще бъде една от църквите, за които Господ се грижи. Апостол Павел пише послания, дори две послания, а послание до Атина не намирам. Атиняни са били много набожни, много знаещи и казаха, че друг път някой ще го поканат той да говори, но така и не го покани. За съжаление, много често и с нас се случва, говорим с някои хора, добре, добре, друг път ще те чуваме, но този друг път може да е фатален. Другия път може да не се случи другия път, така беше с Драгойчев. Чавдар Драгойчев, друг път ще ти извикам да говорим и по този въпрос, но другия път не дойде, защото наскоро след нашата среща той си премина. Затова другия път дано да не бъде така с наши близки и роднини, защото и мои роднини по същия начин. Друг път ще говорим с тебе по този въпрос. Но аз се радвам, че вчера имах мои роднини гости, друг път ще поговорим и се обадиха вечерта с нощи, ще може ли в неделя пак да се видим. Това вече има интерес. И пак ще говорим и така, Господ, да се молим за нашите родини, Господ да ги привлича, защото има много изкушения, много съблазни, много литература, много информация, бълва от интернет, от телевизия и хората, които не вярват, се заразяват с тия лъжи и измами, опочват се срещу Словото и така, губят душите си, като търсят или земна слава, или материални блага, или те да оправят света и така се заплитат. Не се надява и казва един светия там, че ще можеш да оправиш този объркан свят. Откажи се от тия намерения. Много хора си загубват живота
и душите от желание да оправят света. То объркан, пропаднал свят, откажи се от тия намерения, човече. Откажи се. Ама аз така ще кажа, какво като кажеш, кой ще послуша? Какво като кажеш? И така апостол Павел слезна в Коринт и там намери едно семейство, което се занимаваше с производство на шатри. Той също е имал такава професия и така работеше при тях, за да изкарва прехраната си, макар че имаше право да живее от благовестието, но той се отказваше от това право и със собствените си ръце изкарваше прехраната си и помагаше и на други. И като влезе в синагогата, веднага започна да доказва, че Исус е Христос, но евреите не го послушаха. И сега да отидете в Израел, няма да ви послушат. Някой може да, много малко, но другите няма да ви послушат. Те твърдо са убедени, че техния Христос те първо ще дойде. Те първо ще дойде, без да си дават сметка кой е техния, дето има да дойде. Как ще му се поклонат и как ще разберат, че ги е излагал, защото той е много хитър, не се заблуждавайте, че може да го надхитрите. Ако Господ не е с нас, отдавна да ни е смазал. Тази нощ сънувах някакъв мъж грамаден, е толкова са големи плещите му, гърба му, виждам. Минава по край мен, гледаме, обаче си заминава. Ма той само да духни, ще ми смачка. Защо си заминава? Защото Господ е до мен, защото Господ е до вас. И не си играйте с огъня, защото много младежи пострадаха. Некои си самоубиха. Защото си играят с огъня. Мачкат сатана. Ходят по него, удрят му плестици. А имаме предупреждение, което те не знаят и техните пастири не го знаят. Архангел Михаил, началника на небесното войство. Архангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против него, но рече Господът ти запрети, а те не знаят какво хулят, не знаят какво говорят. Хулят, престолеват и после, оле какво стана с нас, оле какво стана. И оттам дявола им пусне едно малко дяволче да почне да ги мъчи, за да видят какво представлява. И го гонят, махай се, дявола, махай се, дявола, но той не се маха. Защо? Защото сте съгрешили против Господ. Защото сте изговорили неща, които не трябва да говорите. Искам да ви кажа, че масово християни, евангелски християни затъват точно тук. Затъват, защото тръгват да гонят дявола, където не могат да го изгонят. Първо, не им е дадена власт и второ, не може да изгониш дявола от неговата къща, която той се е настанил там. Колко пъти говорим и тук за тия очистете домовете си. В домовете на хората има окултна литература, има сатанинска литература. Казах ви оня пример и сега го повтарям за тия, които не са чули. Един християнин сънувал сън, че дявола дошъл и казал, може ли тук да заби един пирон в твоята стая? Ми заби! И той забил един пирон, сложил си шапката дявола и седнал под пирон. Махай се от дома ми, сатана, в името на Исус ти заповяда, вън! Обаче той му отговаря, ами не ме гони, защото аз си паза пирон. Аз си паза моя пирон. И да ме гониш, няма да излезе. И ние правим точно това, християните. Точно това. Ще отидеме на врачка, на гледачка, ще отидеме при хлопчета да ни прави муска, да ни върви и не знаем, че в тая муска пише Сатана, освободи този човек, а душата му е твоя. Знаете ли го? Дели тази
Кетрин Кулман. Отварят една такава. Муска и вътре пише. Сатана, освободи този човек, излез от него, душата му е твоя. Подписва договор с дявола, за да му е добре. Маса хора подписват съзнателно договори с дявола. Това са рок-звездите, музиканти, рок-музиканти. Да се прославят. И той им казва, ще ви прославя повече от Исус Христос. И те се хвалят, че повече са прославени от Исус Христос. Но са се разписали с кръвта си, че сключват договор с Сатаната и си продават душите. И някои са се изповядали, доколкото знам, когато са ги прославили хората, те са казали, да, верно е, прославихме се, но вие не знаете каква е цената за тая слава. Вие не знаете каква е цената за тая слава. За съжаление, ние някой път си продаваме душите за нищо, за нищо, за паница леща. И така юдеите не искат да го слушат. Тогава апостол Павел си отърси краката, това дрехите, праха от дрехите им каза, кръвта ви да бъде върху главите ви, отива при езичниците. От сега отива при езичниците. И отиде при Юст, който е почитал Бога и е повярвал той с цялата си къща, а и къщата му е била до синагога. И ето тук Крист пък, началникът на синагогата, също повярвал заедно с цялата си къща, с целия си дом. И какво направиха този Крист? Повярваха и се кръстиха. Веднага повярваха и се кръстиха. А тук нашите братя пастири казват, като повярва, трябва да научи Евангелието, трябва да минат години, трябва да бъде спасен и тогава да се кръсти. И тогава да се кръсти. Ето, тук веднага се кръщава. И това е масово явление. И в дома на Корнили, и из купеца. Ето ми вода, какво ми пречи да се кръста? Но, казвам ви, това е линията на партията. Да не се кръщават хората. Да не се кръщават. Защото те знаят, че като се кръстат, не те не знаят, но духа на Антихриста знае. Духа, който е в комунистите, знае, че когато един човек се кръсти, духа на Антихриста знае, че той вече е собственост на Господ Исус Христос и трудно ще може да го измами, да го съблазни, да го унищожи. Докато един некръстен човек, той е лесна плячка за дявол. Предлага му богатство, просперитет, предлага му удоволствие, предлага му власт и той се парзаля и загива. И загива. И затова ние проповядваме, кръщавайте се, щом повярвате, не се мотайте, веднага се кръщавайте. Така четеме и цялата книга Деяния на апостолите. Така стана и в Ефес. Това нещо ще го видим в следващата глава, може би. И Господ рече на Павел, как му рече? Как му рече Господ, като сега четем разни книги тук на наши изявени евангелски водачи, че след написване на Библията нема, дарбите са прекратени. Как му рече? По какъв начин му рече? Говори и не млъквай, защото този град Коринт има много души за спасяване. И никой няма да ти справи зло, защото аз съм с тебе. Когато някой е получил
поръчение от Бога да отиде, да направи нещо, отивай без да мислиш, Господ е с теб. Никой не може да ти направи никакво зло. Никакво зло не може да ти направи, защото Господ те пази. Пази! Ще те опази! И така апостол Павел остана една година и 6 месеца, като получаваше Словото Божие. И когато Галион беше проконсул, казахме на Ахая, Ахая е Южна Гърция, там е Коринт, там е Атина, там е Кенхрея и там на тая област Галион е проконсул. Юдеите нападат апостол Павел и го отвеждат в съдилището да го съдят. Но Галион казва, ако е въпрос, ако този човек извършил някакво престъпление, злодеяние, лукаво злодеяние, да, ще ви изслушам. Но що е въпрос за вашия закон, за вашите обичаи, за вашите учения, в тия неща аз не искам да бъда съдя. Така и ние в чужди учения не трябва да бъдем съди. Ние да ги съдим тия хора, така ли проповядват или иначе проповядват. Нашата работа е да стоим на страна от таки от ученията на други учители и други учени. Даже некъде е писано да не ги споменаваме между нас. Да не споменаваме други учени, други религии, да си гледаме Евангелие, да си гледаме Библията. И така той ги изпъди от съдилището. И понеже елените бяха настроени срещу юдеите, те хванаха с устена, биха го пред съдилището, а управителя се правеше, че не ги вижда. И тогава след два дни апостол Павел се прощава с братите и сестрите в Коринт и тръгва за Сирия, заедно с Акила и Прискила, като си остригал главата в Кенхрея, тя е под Коринт, така че от Коринт са тръгнали вече с кораб за Ефес, защото е дал някакъв оброк. Не знаем и какъв е този оброк. Като стигат в Ефес, оставя Акила и Прискила в Ефес, той влиза в синагогата, разисква с юдеите, отново проповядва Спасителя и тук искат да го оставят, но той е обещал, че трябва да отиде в Йерусалим и да обиколи след това църквите, които в миналото си пътуване е утвърждавал и да види какво става с тях. И така апостол Павел напуска Ефес, а Акила и Прескила ги оставя там. След това пристига в Кесария, от Ефес слиза в Кесария, отива в Йерусалим, поздравява църквата и отново се връща в Антиохия, откъдето беше тръгнал. И като престоя малко време в Антиохия, отново тръгна да обиколи църквите в днешна Мала Азия, в Галитийската и Фригийската страна и там утвърждаваше всички ученици. Тук като Акила и Прескила са в Ефес,
От Александрия пристига Аполос, мъж красноречив и силен в писанието. И той започва да проповядва Евангелието и да доказва, че Исус е Христос, но е знал само за Йоанното кръщение. И тогава Акили присила му обяснава по-точно пътя Господен. И така този красноречив проповедник Аполос решава да напусне Ефес и да се върне отново в Ахая, в Коринт, Кенкрея и Атина и там да утвърждава учениците, като проповядва за Божията благодат. И като силно изобличаваше юдеите пред цял народ, като доказваше чрез писанията, че Исус е Христос. Важно е да се знаят писанията, за да можем да доказваме, ако трябва, на юдеите, че Той е Христос, когато те, за съжаление, продължават. Разбира се, една част от тях продължават да го чакат. Но другата част, тъй като и вчера и онзи ден ставаше дума за юдеите, не може да ги слагаме под един знаменател. Първите християни са юдеи. Майката на Исус, Йосиф, и всичките му братовчеди и роднини, Йоан Кръстител, Заведеевите синове, 12-те апостоли, всички те са юдеи. И първите християни са юдеи. И първите 120 души, които повярваха в Йерусалим, са юдеи. Но некъде пророците е писано. Ще остава юдеите и ще си избера друг народ. И за съжаление, имало и сега може би ги има, те са в нелегалност, една християнска организация в България на добрите самаряни, които са проповядвали, че Господ е отвърлил Израел и си избрал един друг народ и този друг народ сме българите. Това е ерес. Това е лъжа ерес. Другия народ е църквата. Има го писано, но другия народ е църквата. А в църквата има и юдеи, и елени, и руснаци, и китайци, и американци, и украинци, и германци, и французи, и негри, и всякакви, и всякакви. Това е другия народ, това е нашия народ, християнския народ. И ние трябва да се претегляме от време на време, дали обичаме другия народ, когато Бог е избрал. Дали обичаме християните в Русия? Дали обичаме християните в Украина? Дали обичаме християните в Германия, в Гърция, в Турция? Обичаме ли? В Турция има християни. Дали ги обичаме или само ние сме праведни? Ние сме най-праведни. Дали обичаме християните в Баптистката църква или в 50-ната? Дали обичаме християните в Православната църква? Ели мразиме християните в католическата църква? Понеже ни провокираха там с това писмо от Ботевград, не се хващайте на тая пъдица. Не се настройвайте против християни и православни, против християни и католици, против християни 50 или някакви други. Това е работа на духа на лъжепророка, запомнете го. Сега бил не и целият свят духа на лъже пророка. Християните се занимават с духа на антихриста, а лъже пророка си бил не е спокойно. Той пророкува лъжи. Настройва едни християни срещу други.
Православните палили свещи. Кво ви пречат вас, православните, като си палят свещи? И да си палят свещи. Да си палят свещи. Ония па се кръщавали в течаща вода. Ами да си кръщават течаща вода. На вас кво ви пречи? Течаща вода. Какво ви пречи? Търсиме само нещо да се хванеме, за да може да докажем, че ние сме най-ревностните християни. А най-ревностните християни са най-близо до ада. Най-ревностни. Защото от своята ревност те стават мразещи християни. Те почват да мразят другите, които не са от техната деноминация. Щом не сте от Божия църква, край, вие пътувате за вас. Щом сте от Божия църква, вие пътувате за вас. А кой е това? Какво е това? Какво иска Господ? Иска Господ да се смиряваме. Вчера четех нещо от Йов. Там Йов им говори за тия негови приятели, мъдреци, когато го обвиняват и той казва: и аз мога вас да ви обвиня по същия начин. Абсолютно по същия. Не по-лошо от вас. Ама искам вие да сте на моето място. Па тогава ще говорим. Безполезни утешители. Ги нарича. Безполезни утешители. Защо сте да ме укорявате за това, че съм болен. Нали? Не знаете. Не знаеха, че той е под изпитание. И понеже много пъти повтарям, че има много неща в този свет, където ни се вижда, че там е Господ, но се оказва, че го няма там. Няма го. Няма го. Аз съм бил на два, може би, правителствени банкети, един е в Одеса, другия в Белград, там го нямаше Господ. Там го нямаше. Там имаше самохвалства. Той е велик, он е па още по-велик, едни други се величават до небесата. И естествено има чевермета там, печени агнета, печени големо ядене. И искам да ви кажа, че едното място, където беше Исус, това беше една болна жена, която не чуваше, не виждаше и не можеше да говори. И с Димитър Куличев я посетихме, нито може да говорим, нито да се разберем, нито тя ни чува, и започнахме да се молим за нея. И сълзите й капеха на земята така като капчук. Така капеха сълзите. И оттам си тръгнах. И от този момент усетих, че Господ е с мене и ми изпълва с голяма сила. И аз се чудя какво става с мене. И така тая сила върви с мене и Господ е с мене. И му казвам: Господи, усещам, че си денонощно с мен. Защо? Какво ще става? Нещо искаш да направя ли? И той ми отговори: с теб съм, защото бех сляп, глух и няп и ти ме посети. Затова там е Исус. При болните, при нуждаещите, при сиромасите, там може да намерите Исус Христос. На митингите няма да го намерите. Аз ви казвам и предупреждавам, що съм минал по този път. И сега като чета там, свети Йоанн Златоуст казва: не ходете на конски надбягване, не ходете където се събират тълпите. Там е духа на Сатана, там е духа на Антихриста, разберете го. Ние ще оправим света, нищо не може да... Човече, не се заблуждавай, че ще можеш да оправиш това пропаднал свят. Не може да го оправи. Подготвя се сега гей парад, че има България. Е, какво ще направи? Айде отменете го. Ама некои там владика ще го отмени. Ама Путин забранил Москва да има гей паради. Добре, забранил. А те гейове станаха ли и покаяха ли? Некои от тях покаяха ли? Ето аз съм свидетел на трима, които се покаяха. Трима.
Покаяха се, единият се ожени, има момиченце, има си семейство, другия търси да се ожени, Милчо е третия, който и да между нас и напуснат там това, тая барлога в Виена, замина за Лондон. Много му е тежко там, бера тябълки, но казва съм свободен, освободи ме този демон. Това трябва да направи църквата, да се молим за тия хора, не само за тия. Какви хора има? Хора, които са готови да самоубият. Хора, които говорят за убийство. Говорят за убийство. Без да го питам дали мога да кажа, но един брат ми едва вчера на гости, среща един. Негов познат, какво правиш? Ами, обикалям Битака. Какво търсиш по Битака? Оръжие. Автоматичен пистолет. Защо? Защото съм намислил да трепа един. Ще го гръмна. И той му казва, човече, знаеш ли какво ще направиш, като го гръмнеш? Неговите грехове ще ги натрупаш на главата. Защото ти като го гръмнеш, той ще си плати за греховете и ще спаси като мъченик. А ти ще отидеш в ада. Ти, дето ще го гръмнеш, ще му вземеш греховете и се събудиш в ада. И така вика Господ нареди, че го хванаха, вземаха му оръжието, той се осъзна и сега го срещна и каза, почвам да търся Бога. Почвам да търся Бога. Е, такива хора има, които летат на едно место, другите са се захванали да се занимават с екстрасензорика, там да лекуват хората с биотокове и не знаят, че ще се натоварат и после няма как лукавия да ги измъкне. И така ние ще се молим и сега, тук има доста бележки, аз ви казвам, че тия бележки Господ няма да ги чуе. Ако, кажи. Брат Петре, да се помолим и за сестра Цецка, за сестра Цецка много и бъде лошо. За сестра Цецка е зле? Много и бъде лошо. О, да не си. Айде да наведем глави и да се помолим. Господи, молиме те, ако това е демонично нападение, това е дявол да напусне сестра Цецка. Освободи я, Господи. Моля те, Исусе, ние пяхме една песен, сила дай. Затова те молиме сега, ако тя е в немощ, посети я със силата си, Души Святи. Изпълни я със силата си. Освободи от това нападение. Аз вярвам, че това е нападение на лукавия. Моля те, Господи, да го смъмреш това нечестивец. Дух на немощ напусти Цецка. Отивай там, където Бог ти определил място. Господи, помилвай я, смили си за нея. Моля те, Господи, благослови я, помилвай я, укрепи здравето и силите й. Амин. Ако има малко водичка да пинеш, малко вода. Развързване от магия срещу живота ми за неуспех да не се омъжа. Наследствено проклятие. Ще се откажем. А къде е Виолета? Виолета има ли? Добре, добре. Ще се молим за тебе допълнително. Благодаря на Господа за отговорената, за отговорените здравословни проблеми. Брат Ердин, Бог да те благослови. Имаше проблеми, нещо кашляше или какво беше. Настинки. Брата и сестри, моля ви да се помолиме на Господа за изцелението от мигрена и шипове във врата, сестра Стоянка. Ще се помолиме за сестра Стоянка за изцеление. Брати и сестри в Господа, да се помолим за изцелението на Евангелия от рак
на лимпите, лимпните жлези, благодаря ви, сестра в Господ. Евангелия трябва да я посетим или тя да дойде. Вие знаете, долу дойде Красимир, от рак на лимпите, сега Красимир е добре, болките изчезнаха, обаче той направи отричане по мирния договор. Съгласи се да го посетим там и свърлихме един чувал атеистична богохулна литература и сега Красимир е добре. Така че ние ще се молиме, но няма да стане така само да се молиме. Тя нали, си държи там Хари Потър или Дан Браун, разберете, докато има такива мерзости в домовете ни, няма да стане и царен. Няма да стане, Господ не влиза в дом, в който има мерзости. Не влиза там. Очистете домовете. Благодаря на Господ и Спасител, че ме предпази от зло. Слизайки от тролея, шофьора затвори вратата, притисна ми крака и аз паднах на тротуара. Благодаря ти, Господи, слава на името ти, хваля те и величая те, обичам ти, Исусе, ваша сестра. Нали, ние ви казваме, като излизате от къщи, молете се. Господи, пази ме от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, падания, подхлъзвания. Молете се. Обаче една сестра понеделя. Нали Господ ти пази? Кой има да се моли? Молете се. Когато се молите, Господ ви праща ангела и ще направи така, че шофьора няма да затвори вратата. Но да се молим и за тая сестра. Брати и сестри, да се помолим на Господ Исус Христос да вразуми де си, да върне любовта в семейството и да не оставя двете си деца и да не се развежда. Вразуми я Господи Исусе Христе и ни позволявай да напусне дома си. Благодаря ти, Господи, слава на името ти. Амин. Не знаеме коя е деси, Господ да я вразуми. Добре. Искам специално после да четем. Каквото и да е, ние само можем и да кажем. Може да пустиш мъжа си при условие, че си го хванала в изневяра. Няма такова. Но по-голямото е да му простиш. По-голямото е да му простиш. Каза, че нещо изведнъж се изпразва тук в душата и тя много го обича и много добре живее 20 години. А защо? Изведнъж нещо изстава. Карали са се на почивката нещо и изведнъж изстива празнота чувства в сърцето и душата. Аз исках да дойда, някой ден да я доведа. Ами добре, ще се молим и за деси. Да. Господ да й даде откровение. Да разбере, че ще направи фатална грешка. Фатална грешка. Може човек да се спадне, може да падне, обаче тук ние сме на изпитание, дали ще простим, дали можем да прощаваме. Защото Господ казва, ако от сърце не простите и вашия небесен Отец, няма да прости вашите прегрешения. Няма. А ние трябва да се научим да прощаваме. Брати и сестри, да се молим Бог да благослови новата учебна година. Молихме се и пак ще се молим. Моля се на Господ Исус Христос да ме спаси и излекува от болките в хранопровода и стомаха, очите и краката, ще слабя и хваля името Ти. Благодаря Ти, Господи. Амин. Моля ми, брати и сестри, да се помолим Бог да изцели по Неговата милост и благост
стомаха ми, панкреаса, жлъчката, жлъчните пътища. Моля ви за Божието благословени на целия ми дом. Амин. Благодаря ви, сестра в Господа. Брати и сестри, моля ви да се помолиме Господ да изпрати майстори за прозорците ми и за изцелението на гръбначния ми стълб, на кръста ми. Да се помолим и за проблема на внука ми Любовир. Благодаря ви, сестра Здравка. Тук ви четахме. Има ли някой да прослави Бога? Ще се молим по-отделно после. Кажи. Искам да благодаря на Господ, че в понеделник вечерта ме опази от няколко опасности за много кратко време. Няколко опасности ще стане много лошо, ако не ме беше опазил. Слава на Бога! Слава на Бога! И другото, което е, в сряда вечерта, като се молих и след това седнах малко така да помълча, ми дойде така на ума да кажа, всякакви болесни духове напуснете тялото ми в името на Господ Исус Христос. И преживях нещо, тогава беше доста така мощно проявено и ако Господ ме освободил, му го благодаря. Слава на Бога! Друг, кажи си. Аз освен... Седи. Да. Бях казала на всички със старо за цея, някои ме помнат с тия гнойни пъпки, дето бях и на много места ходих на лекар, на много. И като дойдохме, доведе моя приятелка и се молихме, Господ ми изцери. Слава! Няма лекар ми вика, не мога да ти изцела, трябва да е някой, който е получил Нобелова награда. Слава Богу! И другото, което е, помолихме се, аз идвам по-рядко, че съм далече и не мога да идвам за внука ми. Значи завърши 12-ти клас, аз погледам прекрасно дете, изведнъж се влюбили, какво ли стана, ядове, каза, че ще му удари, не знам какво. Идвах, молих се, слава Богу, слава прекрасен. Богу, освободи. Бабе, как си, бабе, как си? Слава Богу просто. И за снахата вече, дето. Да. Казах там. Да. И се молим и за нея, Господ, да подейства в сърцето ѝ и да я освободи от този дух, защото хората се заблуждават и си казват, там ще бъда по-добре, сама ще се справя по-добре и после се вижда, че не е точно така. И съжалява, и аз съм свидетел на такива сестри, особено сестрички, 18-20 годишни, могли да се отделя от семейството, може да ще намира и квартира баща и аз бех от тех през зимата. Татко, може ли да се прибира? Тук мръзна, не мога да си плащам консумативите. Дъще, не съм те пълил, ти пожела сама да си самостоятелна, върни се. Е, това съм чувал такива разговори. Но те си въобразяват, че като идат там, нали, отделно на квартира, те са самостоятелни вече и вече. Така са и тия, които се развеждат. Аз да се разведа и да почна отново. Али, Девид Вулкерсън разказва за един негов приятел, се развел. Защо бе? Що се развеждаш? Ми, щото, брат Девид, оказва се, че моята жена не е моето ребро. Разведе се, вика, минаха няколко години, пак се разведе. Какво става? Ема тая се оказа, че още по-не е моето ребро. Не може да не е твоето ребро. Щом си се съединил, щом си се венчали, вие ставате едно тяло. Ставате едно тяло, една плът. И нейните родини стават твои родини. И твоите родини стават нейни родини. Това става. Това е тайна. Това е тайна. И затова е забранил Господ.
двама братя да се женят за две сестри. Защото втория, който се жени, се жени все едно за сестра си. Защото тя е станала сестра. Нали? Тя е моя стана, тя е станала сестра на брат ми. И това Бог забранява. И ние сме свидетели на такива хора, които не послушаха и си патат. И имат проблеми, демонични проблеми, наказания. И когато Господ казва нещо, хора, това не е важно. Всичко е важно. Всичко, което пише тук в Библията е важно. Мария, кажи, което ще да кажеш. Ами искам да кажа, че при мене живее едно... На моя дед брат му живее. При мен това, скоро той беше порязал пръста, доколко да така го отрязали. И вика, скоро ще ми режат пръста, операция ще имам зарязане на пръста. И аз викам, не, аз ще се помоля за теб, че няма да ти обрежат пръста. Така? И не. Помоли се. Слава Богу. И слава Богу. Друг. И още нещо искам да кажа, ходих да благодетствам някъде в някаква военна поликлиника ли беше. И като отидах там, едни черни облаци, му ще завали дъжд. И аз започнах да пече пъти така повтори. С името на Исус Христос всички черни облаци се запръсна. И край. Само така съм благодарна. Аз искам нещо да кажа във връзка с... Малко по-силно. Ами аз говоря тихо, защото се ми казват, че силно говоря. И защото някой път не се усещам, че учителките силно говорят. И така. Та, във връзка с разводите, на времето, нали, като се омъжих, бяхме млади, родих и мъжа ми ни изневери. И имахме големи проблеми. Изпокарахме се и нали, аз разбрах, то няма как да ме разбере човек. Седнахме, говорихме и аз по-човешки нали, казвам, признай си, кажи истината, аз много обичам истината. Готова съм да проста, но лъжите си продължиха и ние се разведем. До там бе, защото човек като не си признае, другия не е възможно, как да му прости. И след това се разболях. Нервната ми сестра ми се стипа, боледувах, биха ми инжекции, бях много зле и се възстанових. Чак след четвърта година стъпих във втория ми брак с чужденеца, с моя мъж, който почина миналата година. Така случиха при мен неща. Но ако ми беше казал истината мъжа ми, нямаше да се разбира. Ето това. Ами ако ние се заблуждаваме, че той е виновника, а виновника е друг, тогава какво става? Ами ние като седяхме двамата, аз казах, кажи си, твоето не е, кажи, може причината бе, да е в мен, нали да седем да обсъдим нещата. Ами примерно, сестро, искаш от мене аз да призна нещо, което не съм го направил. Как да го призна? Защото така се случва и при мен. Признай. Какво да призная? Аз не съм го направил. Тогава нема ти пуста. Еми ти, щом не ми прощаваш и Бог не ти прощава. Каквото и да са ти направили, и ние трябва да прощаваме. А дали Бог ще прости, това ние не знаем. Защото ние е важно ние да простим. Ако ние не прощаваме, нема. Да, искам прошу. Да благодаря на... Искам да благодаря на Бог, че ми прощава всички грешки. Много съм благодарна за всичко, което се случва в моя живот. Благодарна съм за изпитанията, които ми изпраща и за силите, които също ми изпраща, за да се справим с тези изпитания. Благодарна съм за децата ми, които постепенно намират правилния път. Благодарна съм. Слава на Бога. И деца, слава на Бога. Най-големият ми син не ми се беше обаждал половин година и бях много притеснена, но слава на Бог, обади се, всичко е наред, добре. Вторият вече работи в Лондон е на работа.
И слава на Бога и Максим, има много вътрешни и душевни борби, обаче се бори и благодаря на Господ, че нали, аз всеки ден се моля и да не го изоставя, въпреки че нали, моля се, да, защото децата ми не са кръстени. И нали, моля се, въпреки всичко, Бог не ни не изоставя. И Максим от ден на ден все по-добре осъзнава пътя истината и живота и за Бог не, няма невъзможни неща. И смятам, че аз като майка се надявам, че скоро време ще има още по-добри дни за Максим. Той работи с един наш брат от църквата, в строителството и все по-добре и по-добре са нещата. Има ли сестра Хасково да е дошла между нас? Ами добре, защото обадиха се по телефона, че ще дойде човек, ще дойде една здрав Хасково в много тежко състояние. Ако дойде да се обади, дойдат и намерят, ще прекратиме събранието, ще се молим за такъв човек, който е в тежко състояние. Добре, друг има ли да предложи? Брат Радо. За майка ми кръста е боли много на очите. Кръста е боли много на очите. Кръста. Добре. Цецка. Йоанна. За Елия също. Елия, която е Елия. Елия. Елия е тази, която си ударила кълка. Да се молим и за Елия. Да се молим за Мирослав, Господ да го защити и да го изцери съвършено, да запази изцерените от рак Лили, Красимир, Мирослав и кои беха? Цветелина, Веселка. Това са хора, които Господ ги изцери преди един месец. Всички са били болни от рак. Господ да ги опази. Да ги опази от медицина. Защото те ще искат да ги вкарат на химиотерапия, на лъчетерапия и да ги ликвидират. И ние сме свидетели как такива изцерени от Бога успяват да ги проагитират, да ги сложат на химиотерапия. Здрави, изцерени, с такива показатели, така си отиде моя колега Димитър, така си отиде и Митра, тук нейният племенник видях някъде. Лекарите си чудят къде отидаха русеките, къде отиде рака. Айде за всеки случай да направи на химиотерапия и ликвидира. Това е, ама ние не можем да кажем. Нито можем да кажем идете на химиотерапия, нито можем да кажем не отивайте. Решавате вие. Решавате вие. Но се молете, след като сте изцерени, Господи, опази ни да не ни ликвидират тия нечестивци. Това ще стане явно в съдния ден. Тогава ще се видят тия убийци, лекари-убийци. Тогава ще блеснат. Защото е имало такива по времето на Сталин. Такива, които, как се казваше това? Евтаназия. Ами, айде това, да му направим евтаназия. Това и да го приспим. Горкой. Панчо, ти искаш ли нещо? Ами да се помолим и за мен, и за всички ни. Бог да ни, да ме мога най-пред мен, но това може би отнася и за мнозина, да ме очисти и освободи от неволни греховни мисли. И които, въпреки че не ги искам, не ги искаш, те да, идват нали, от рода на блуждаещи очи и така да. Нататък. Ами, вися, има. Да. Някой беше казал адрес, лошите мисли са като лошите птици.
Те минават над главите ни, минават, но това, което ние трябва да направим, да не им позволяваме да си направят гнезда на главите ни. Да се занимаваме само с тия мисли. Ние не можем да ги спрем. Те ще дойдат, те идват тая мисъл и минават. Защото тези мисли може да са в съседа ти, който седи до тебе в троле. И лукава минава от него и ти праща тия мисли. Или те гледа, некои ти праща тия. Може да мисля. Може да мине такава мисъл. Не съм съгласен, дяволе, това не са мои мисли. Това не са мои мисли. Но има нещо друго. Да се молим и за Недялко от Италия. Той плаче по телефона. Плаче, защото дълго време е гледал порнография и сега не може да се освободи от тия гнусоти. И ние предупреждавам, не си играйте с порнографията. Това е демон. Това е много силен демон. Порнографията. И после, когато си на молитва, ще ти представи тия гнусни картини. Точно тогава ще ги представи. Не си играйте с порнографията. За съжаление, ето. Отиваме в домове на брати и сестри, Синай, нощо време си гледа порнография. И после пищи. Еми, ще пищи. Не казвам сега, Панчо, че ти гледаш порнография, но... Благодаря на Бога, от повече от година сме без телевизия. Без телевизия. Браво на теб. Но... Ти си по-добре от мен. Ти си жив, нали, здрав. Жив и здрав и без телевизор. Да, и благодаря на Бога, имам подобрение в здравословното състояние. Още да Само, че и по интернет може да намерите буклуци. По интернет, защото хората имаме интернет, нали, и телевизията оставих. Ама и по интернет същата история. Господа ни опази! И ние ще се молим за тия хора. Да се молим и за Методи, плаче по телефона от Италия. Не мога да се отърва от тия гнусни мисли, които от тая порнография, защото си познал в дома ти. Девид Улкърсън казва, от телевизията, домовете на много християни ще се заселят нежелани квартиранти и ще ги измъчват. От телевизора. Затова гледайте новините, не може да погледнем новините, да видим какво става по света у нас, но почват и да лъжат, сменявай канал. Ели газ, най-добре. Добре, да се изправи. Слава да бъде името ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, благодарим ти, че се остави Юда Искариотски да те предаде, да те бият, да те унижават, да те заплюват, да те разпадат на кръста и страшни мъки да умреш за нас, грешните човеци. Амин. Да на кръста да вземеш нашите проклети, да на кръста да вземеш нашите грехове, нашите неправди, нашите беззакония, нашите пороци. Господи, благодариме ти. Славиме ти и те величаеме, свята Тройца, един Бог в три лица. Благодарим. Отче святи и праведни, погледни на всеки един от присъстващите през кръвта на Господ Исус Христос. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Душе святи, молиме те в името на Исус, ела сега на това събрани. Ела и мини от човек на човек. Ела и цари, и утеши, и насърчи всеки един от нас. Молиме те, Душе святи, в името на Исус, със силата на изцарението в Исусовото име. Премахвай главоболия, изцарявай очи, изцарявай уши, изцарявай гърла, изцарявай бели дробове, изцарявай панкреаси,
изцерявай каналите към жлъчката от панкреаса и самата жлъчка. Изцерявай черни дробове. Изцерявай кости и стави. Изцерявай стомаси и черва. Изцерявай генитали. Изцерявай простати. Стопявай масни, туморни и ракови образования. Стопявайте ги, изгаряй и унищожавай душе святи. Алилуя! Моли ми те, Господи, да защитиш тия брати и сестри, за които съм уверен, че ти вече ги цари от рак. Амин. Защити ги от Сатана, антихриста, от лъже пророка, от лъже учители, от лъже доктори, от лъже брати и сестри. Опази Лили, опази Цветелина, опази Веселка, опази Господи Мирослав, опази Гергана. Моли ми те, Господи, смили се за Красимир и опази го и съвършено и цари Мирослав и Красимир, за да се радваме на техното спасение и царение. Слава да бъде на името ти, алилуя! Господи Исусе, молим те за тия душички, които са представени тук, ти ги знаеш. Аз ги прочетах, но преди да бъдат написани имената им, ти ги знаеш и затова те молим, прегледай ги като писмени молби пред Твоя небесен престол, Отче Святи. Амин. И заповядай на Твоите ангели да изпълнат волята ти върху тия души. Да бъдат изцерени за слава Божия. Молим ти за тази жена, която е решила да напусне семейството си. Молим ти, Господи, да говориш директно на нея, че ще захвърли кръста си и в съдния ден ще я попиташ къде е кръста ти. Молим ти, Господи, за всички ония, които имат нужда от Твоето изцерение, наши брати и сестри. Молим ти за децата на България, алилуя, за учениците и студентите. Да, да. Господи, пази ги. Амин. От моралното разтление, което вилнее в света. Господи, привличай ги към себе си, защото ти така казваш, оставете децата да дойдат при мен и не им пречете. И затова ние те молим и всички ония, които пречат на децата да дойдат при Тебе, да ги смъмреш, да ги изобличеш, да ги отстраниш от високите постове, които са заели там и пречат на децата да дойдат при Тебе. Господи, благослови нашите родини по плът, благослови нашите брати и сестри, които са в чужбина. Молим ти за Недялко в Италия. Освободи го от блудническите демони и бесове. Освободи го от тия извратени бесове, хомо, сексуални и други, които атакуват някои човеци. Господи, опази България от това морално разтление. Молим те, вразуми нашите управници да вземат правилното решение, да не се никой не ги преследва, никой не им пречи, но да не се афишират и да не заразяват децата на България с тия содомски гнусоти. Господи, смили се над децата на България. Молим те и за нашите управници. Господи, разуми ги. Предстоят избори. Пресичай, засичай всеки кандидат за кмет, който се опитва да лъже, изобличавай го. Който се опитва да хитрува, разкривай хитростите и лъжите. Молим те да бъдат издигнати мъже, които обичат този народ, които обичат своето село или своя град. Такива мъже издигай, слава и жени, слава да бъде нивито ти. Молим те, Господи, за нашите брати и сестри в чужбина, за брат Методи и дъщерите му, за
брат Петко и роднините му, за сестра Хавина, баща и майка, и баба и дядо. Молим и те за брат Николай Русица и техния дом и род. Молим и те и за всички други наши брата в Гърция, в Италия, в Испания, там където са, за Божидар в Испания и неговото семейство. Слава да бъде името ти, Господи, всички уния, които ни слушат по целия свят, където и да са, когато ни слушат, докосни ги, Господи, защото си Бог отблизо и Бог отдалече. Изпълни ги с присъствието си, души свят. Слава да бъде името ти. И сега отново те молим, дойди, души святи. Молим и те за уния, които са в по-тежко състояние. И цели ги. Развържи ги, освободи ги. Алилуя. Господи, отново те молим за сестра Елия. И цели крака й. И цели я, Господи. Възстанови я, Господи. Слава да бъде името ти. Господи, говори, души святи, както на тебе угодно. Сега те молим и за сестра Иванка. Има проблеми с кръвоначението. Болки в гърба. Да изчезнат болките. Дяволе, махай се от гърба на сестра Иванка. В името на Исус, напусни тялото й. Благослови брат Ради. Господи, сили му давай. Молим и ти за Симеон, това сираченце. Господи, благослови го. Молим и те за Владимир, за пълно, съвършено и царени. Молим и ти за Любовила, за пълно и съвършено и царени. Милост за сестра Йоанна и проблемите и в работата и Господи, разпръсни враговете, които пречат на работата и благослови делото на ръцете и това, което работи, да благоуспява. Милост за Мария. Господи, сестра Мария, развържи от враговете, от нечестивите духове. Молим те, Господи, за Димитър Иван и целият дом и род на сестрата. Помилвай ги и благослови ги. Милост за Николай. Промисли за Николай, Господи, да си намери подходяща другарка. Моля те да ги срещнеш, Господи. Благослови сега сестра Цецка и цери краката й. И цери краката й, докосни се до гръбначния стълб. Милост за Петя, Господи, и цери коляното, и цери окото й, и цери целия дом. Благослови брат Георги и децата му и сестрата Минушка. Милост за ония, които са притиснати, унижавани заради вярата. Укрепи силите им, дай им да бъдат твърди и да не се отклоняват и да не се отказват. Амин. От пътя на спасението. Милост за измъчваните от шизофрения. Криси, другата Кристина, Емилия, Господи, помилвай ги, развържи ги от тия бесове. Милост, Господи, за измъчваните, за болните, за тия, които са по домовете, по болничните легла. Смили се за тях. Бъди милостив. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царство Твое, да бъде воля Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове,
светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез Бог всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страна и бе погребан и възкръснат третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и се види отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството не ще има края. И Дух Светия, Господа, живото горящия, който от Отца е Господа, комуто да се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме на кръщение за общаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, проверия да бъдат изповядани. Няколко пъти повтори няколко пъти за защита на децата на България. Да. И така идва ми тази мисъл. Няма кой да търси Бога. Ами ние. Ние трябва да търсим Бога. Ние се молим за децата, пък Господ си знае работа. Както там Исаия, те говори, да. Мисля, че в Исаия се казва, некой трябва да застане в пролома. Не знам дали е удачно това нещо. За управниците ги спомена. Повтарям се, това някакъв път ми се дава. Единствената им надежда е покаянието. Това е една проповед на брат Дейвид Хутисон. И пак повтори за тях. Мъже, Господи, издигни като тия не искат, които да обичат народа. И мен се повтаря. Да, готови да се жертва за народа си. И времето, и живота си, там личния и така нататък. Но изкушенията са големи. Така е. За брат Николай. Лични молитви. Ние се молим, ама лични молитви. Самия той трябва да се моли. И за сестра Иванка, ама лично ще го кажа. За сестра Иванка лично нещо ще й кажа. Лично да се помоля. А, има нещо да ти кажа нещо. За изцелените от рак, които трябва да бъдат запазени от сатанински атаки, виждам един офицер в парадна униформа, който марширува. Явно е на парад някъде и марширува. Може би, тия, които са изцелени от рак, трябва да свидетелстват. Без да обясняват, просто трябва да отидат в църквата и да кажат, бех болен от рак, Господ ме изцели. Да не се крият. И тогава Господ ще ги защити от вас. Защото така е писал. Изцели ме Господи, и царе ще бъда и аз ще ти принеса жертва на хвала. Но да се молят, да се молят, защото атаката е много жестока. Хората, които са изцелени от рак, там е пробит фронта на Сатана. Фронта на Сатана е пробит и той ще събере всичките си сили и ще се старае тия хора или да ги ликвидира, или да ги обезвери, или да направи нещо. Затова те трябва да устоят. Трябва да устоят на всеки църква. Сега, докато говориш, виждам едно възвишение, по което върват танкове и се води война. Танковете стрелят с оръдията.
се води война. Молитва, молитва, молитва за тях, да не се преизпиват хората, който е изцелен от рак, какво каза Исус на болния от 38 години. Иди си или съгрешавай вече. Тия хора, които са върнати от смъртта в живот, които са изцелени от рак, трябва да се справят с греха вече. На всяка цена да отсичат и да отричат всякакво изкушение. Така, сетихте, когато брат Петър се молеше за различните българи в чужбина, момента в Испания ад, има такива наводнения, че улиците са превърнати в водни канали. Хората се придвижват само с лодки. Но съобщиха, че външно министерство няма информация за пострадали българи. Също искам да благодаря на Бога за това, че в България има страшно много пожари. Обаче, освен пожарникарите, които участват, няма нито една жертва. В Испания има 5 жертви, докато в България няма нито една жертва. Няма, за сега не съм чул да има опустошени имоти и къщи, обаче има много изгорели гори. Но хубавото е това, че освен пожарникарите има много доброволци, които без да ги питат направо посред нощите има дежурства, много хора помагат. Включва се и авиационна техника и пожарите биват изгасени дори при наличие на вятър. За което пак Бог действа. Но да се внимава, защото много пожари стават от немарливост. Забележките. И виждам един гълъб, който стои така, кацнал е, стои и гледа пред-назад на страни. Така. За децата на България, значи виждам обикновено по манифестациите на времето хората маршируваха или под строй вървеха, но тук пак виждам дечица под строй, повече момченца виждам, облечени в бели ризи с тъмни панталони, маршируват. Явно Господ иска да стегне строя и децата да върват и да под строй да върват, явно да бъдат послушни на Бога. Дисциплина. Да има ред, да, и дисциплина. Така. Също виждам верижен трактор, който си е спуснал легена и се движи напред, като чисти път напред. За Елия, за изцерение на кръка и виждам една черна котка, на която само задния десен крак е бял. Движи се, върви. Ами някакъв дух е спъвал. Какъв е този дух, не знаем. Ние се молим и тук, вие знаете, че при всяка молитва започва нещо отвътре, не излиза да има нещо, какво е, не знаем. Но има нещо демонично. Дали се прави магия, дали кълне някои, какво става, трябва по-сърдно да се молим за нея, за защита и за очистка. За Йоанна, за разрешаване на проблемите й, виждам облачно време. Сега изгря слънце, ама не защото преди малко дъжда, беше облачно. Дъжда не е лошо, дъжда е благодат. За Николай, за съпруга, виждам озряла ягода. Може би... Още малко. За болните от шизофрения, виждам клоун да се кълчи. Не, може би е някакъв дух. Ами духове са, това са духове, които и мамият ти ги лъжи. Искам да благодаря на Бога, защото всеки ден е с мене, с семейството ми, с близките ми, с роднините ми прави чудесни неща. Има изпитания, но без тях не може. Ако не сме изпитани, не сме истински. Вярвам, че и за напред ще бъде така, да се молим един за друг. Благодаря за всичко. Амин. Добре.
друг някой има. Сега ще завършиме и ви моля, поне които ще останете да се молиме, да останат, а другите лека по лека, така кротичко, да освободят салона и да си говорят навънка. Да не остават тук, защото ние тук се молим и вие там си говорите и не се получава незачитане на тая втора част. Тия хора, които ще се молим отделно за тях, нека те да останат. И уния, които искат да помагат. Сега да завършим, да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовите ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата Христова в град София, Амин. В България Амин. И в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи!